Привет, добри хора! От мен и моя помощник Лазар. Днес е 22 декември, дните преди Коледа. И се събудихме, или поне аз се събудих с голямото желание да фана да свърша някаква работа. Ако си спомняте, ето това тук е нашия двор. Тук, където бяха тиквите, сега вече покривните култури започват да зеленеят. Ето от тази страна, миналата зима или ранна пролет, започнах да разчиствам. Ето този двор. Също така разчистих. Ето този довар. Те, разбира се, са тръгнали из дънки, които през лятото не съм чистил. И до тях ще стигна. Вижте какво си намерих тук. Ще намерих една прекрасна тиква. Тя си е наша. Просто сега я забелязвам. Късмета. Та, ето тук съм започнал да разчиствам този двор. Има няколко големи дървета от тази върба, които трябва да събера. И от тук нагоре имаме още половин декар или повече от половин декар гора, която в някакъв момент искам да почистя и да ашладисам тук там е някои дръвчета. Ето тук съм започнал да ашладисвам. Миналата пролет сложих този калем. И вижте, доста добре се е фанал. За тези, които имат някакво. Това е круша, една много сладка круша, която взех от двора на Мони и Цеци. Много хубава круша. Не знам защо все още има листа. Тук е сравнително заглушено. Но виждате, къде стига, ето там има дереци, е края на този двор. То реално ние имаме половин декар, след това натам има още един декар, който се опитваме да купим. Но дори да не го купим, аз ще го разчистя. Ще разчистя тази гора. Ето тук старите собственици са имали кошери, които за съжаление са изоставени. Тук е имало една постройка, която някой ден ще освободя и кой знае какво ще направя. Ето тук имаме мушмула, която си е наша мушмула. Я гледайте, то даже има и плод по нея, ама няма кой да я обере. Охо, тя перфектна е. Мушмулите ето така ги ям, аз ето така ги ям, вижте. Махам горната част. Може ще долу да ги обера. Та тиква ще си я взема. Ето това е горния част. Горния край на нашия двор. Ето там виждате зида. До там стига. Ето там има една паднала плевня. Ето там ни е къщата. Ето това е неделчо, който се катери тук по дърветата. Браво, неделчо! Давай! Това е един бряст, който искам също да освободя. Трябва да му направя място. Това е една круша, която вижте е ашладисана. Ето тук си личи. Ето тук е ашладисано това дърво. Преди сигурно 50 години, ако не и повече. Та, ето това е един голям проект, който ме чака да почисти тази гора. Вече съм започнал. Виждате, тук там има някакви останали. Идвам, Ласко! Но сега, преди да започнем да чистим нашата гора, нашия двор, искам да почистиме. Ето сега ще ви покажа какво ще почистиме. Ето на това дърво някой ден ще направя. Виждате ли е тази върба? Тя е уникална. 3 метри и 80 отдолу е цялата обиколка на ствола, на стъблото. Ще стигнем и до там. Ще стане скална къща. Ето тук има една чешма, която е задънена някъде. Не знайно къде. Та горе-долу до тук се простира
Ето на там има нашия имот и след него има още един имот, който е изоставен. Тук има една чешма, която искам някой ден да възстановим. И ще го направим, разбира се, но като му дойде времето. А сега ще започна с тази улица. Погледайте улицата в какво състояние. Това са дворове, които са необитавани от сигурно 20 години. Всичко е обрасло и сега като падна снега изпочупи някакви клони. И просто е трудно достъпен и все по-трудно достъпен става този път, тази улица. То вижте, тук има един орех, който е паднал сега при последния снегове, при последните снегове. Ето там е разни клони. Та, според мен трябва да има закон в тази наша държава, който да определя някакви санкции за изоставените дворове и за тези неподдържани имоти, защото те реално пречат на всичко останало. А сега ще започна да чистя пътя и всичките клони, които са в повече, ще ги фърлям някъде. Мисля, ги фърлям натам, надолу. Нямам какво да ги правя, просто ще ги фърлям надолу. И така. Това, което съм си приготвил, е намерената тиква, забравената тиква. Взел съм голямата резачка. Взел съм малката резачка. Слушалки за лазер, специални слушалки, бензин. Една ножица съм приготвил. Имам мачетето за клоните. Имам един сгъваем трион. Някъде беше. Ето тук отдолу ми е сгъваемия трион. Ръкавици. И да започваме. А, ласко. Хайде, моето момче. Разбира се, Лазар също носи своята резачка, защото той ще ми помага сега. Нали, тате? Браво, моето момче. Ей, голям помощник си на тате. Привет отново. От малък помощник излезе обе на почивка. Хапнахме и той си легна да спи. Тук започнах с почистването и напредвам полека-лека, но има още много-много за чистене. Споделете как е в вашия район. При нас, ако човек сам не си почисти улицата, независимо, че плащаме данъци и какво ли още не, ако не си почистиш улицата, няма кой да ти я почисти. Така, оставям камерата някъде, преди малко беше паднала батерията. Запретвам ръкави и започвам ударно да почистя едната страна. След това да успея да почистя и от другата страна. И след това до вечер ще помоля нашия приятел Краси да дойде с трактора и да натоварим в едно ремарке всички тия колонати и да ги изфърлим на някъде. Първоначално мислех да ги фърлям от другата страна в този изоставен двор за пустял, обаче може би не е редно. В смисъл, кой знае, някой ден може някой да дойде и да реши да си го ползва и да си го почиства. И ще му бъде много трудно, ако го напълна с колони. Затова започвам да действам по новата ми схема. Това явно ще бъде мисия, която ще изпълнявам малко по малко. Ето тук вече изчистено. От тази страна първо почистих всичко и след това започнах да трупам отрязаните клонки. Ето тук съм заделил тези, които са малко по-дебели и може да ги използвам за я в печката, я за буркани. Ще ги оставя така на купчина да видят със селените, че няма да се отоплявам цяла зима с тия дърва, а просто искам да почисти пътя. Имам още бая за вършене. Мене ми се искаш поне елонези там да ги разчистя клонаци. Защото вижте как заобикаляме тук, за да не си деряме колата. Обаче Лорка току-що ми се обади, че Васко се е наспал.
и ме вика и ме търси. Вече е по-хладно и преди малко беше премръзнал, така че няма да го да го експлоатирам повече за деня. И по-малко, по-малко, за 2 часа толкова. Утре още 2 часа, други ден още 2 часа. И ще почиста улицата, да? Щом съм се навил да го направя, ще стане. Много си отнема време. А, иска да ви покажа щилката, която ми е подарък от едни наши приятели, които живеят в Швеция. Само гледайте какво пише на етикета. Не знам дали се вижда добре. Ето тук пише щил 1992 година. Та щилка на колко година? На 30. На повече от 30 години. Работи безупречно. Само дето ударих някакъв камък и малко съм си изтъпил веригата. Ще трябва да я наточа при следващото рязане. Та така. Това беше за днес. По този проект. Айде, чао. Днес ще не идват добри гости. Само искам да ви покажа какви репички имаме. Не. Това е палеца ми, това е репичката. Трябва вече да започнем да ги береме по-усилено, за да не вземе да прецъфтят, да започнат да пускат семе. Да, това е сала, а това е рукола. Искаш да си хапнеш? Хапе. Ай, ръфе. Ей, голям си позиор, бе, татя. Ръвай руко от нашата градина. Да. Включвам се много за кратко, само да споделя какви са ястията на нашата трапеза. Имаме тук едно гювече пълно с лозови сърми, зелеви които са с плънка от ориз и сини сливи и лук и сушени чушки, пълнени с плънка от боб и лук. Имаме сушени плодове, имаме питка, на която сме направили слънчице, две дечица, сърчице и грозде. Имаме туршия, имаме тиквеник, имаме салата с боб и лук, имаме ядки, имаме плодове за изобилие и това е разядка, която Халил прави с орехи и чесън. И да, сега имаме си гости и ги чакаме да сядаме на трапезата, да споделим заедно празника си. А гоелхата е пълна с подаръци за радост на малки и големи. Интересно истината, щяхме да бъдем сами. Даже се чудих дали няма да ни много скучно тия дни. Обаче сутринта Халил ми вика, видя ли, че брат ти е писал, че ще идва днес насам. И аз много се зарадвах и цял ден готвя и приготвям. И мама също дойде. И сега къщата е пълна и всички са много доволни, щастливи. И отиваме да сядаме да хапваме. Коледна програма. Айде на подаръците. Кажи, айде на подаръците. Идвайте всички. Това е Лора. Привет, добри хора! Весела Коледа! Да сте здрави, щастливи, да се обичате и да сте с близките си. Това ви пожелаваме. Днес е 25-ти Коледа и преди малко точно изпратихме нашите драги гости, а пък след малко ще отидем ние на гости да дояждаме по стара българска традиция. Нали знаете? След Коледа идва време за дояждане. Сега с Ласката, с моя верен другар Лазар, ела тът, сме се запътили към ето тази гора.
Тук има яко брашлян. Всичко е станало брашлян. Да, някой ден искам тази гора да я облагородя. Там тази плевня ще махна градите, които са към нас, така че да бъде обезопасена, или ще натрупам някакви колки, не знам, ще го измисля. Така че децата да не могат да ходят натам. И тук искам да го направя годно за игра. Обаче вижте какво става, то просто е някаква пълна джунгла. Тук има много работа, най-вероятно ще трябва да търся доброволци. Е, това е една круша много красива тук има. Та, сигурно ще трябва да потърся помощ от приятел, за да осъществя този проект тук. Защото си е много работа. Вижте чая къде ни е там градината, ето там ни е къщата. А ето тук е тази мушмула. И сега Стефана да я обера. Защото ако не я обера сега, ще отиде зям. Събрахме две чепи мушмули. Но обаче лорката не извика, че трябва да тръгваме на гост. Че вие тук ли сте? Аз викам пак някой дошъл тук да ни обира, а то вие сте се прибрали. Ама ти сега не се прибираш или сега ставаш? Сега се будиме, бяхме обе на почивка. Мерси! Че вие кога да идохте? Здравей, момиче, за много. Че кога да идохте? Живи, здраве! Половина ли беше? Много дата сте беше. А, типа 11 и половина. Да, не с бутъшки. Ти се чудим, мисля. Какво правиш тук за? Мисля, че ви няма. Гроздов сок. Гроздов сок. Нали? Фика, не ли ти? Ами тук сме в къщи, бе. Спадо се, Лазар. Е, как у къщи, бе? Тук сме сега. Мама. Тук какво има? Вода. Вода за охлаждане. Тук се охлажда. О, хората вече тече вечера. Тук тече ракията. Да, там огъня. А тук огъня. Медния казан. Е, това е. Викаш насред Коледа. Насред празниците. Ами какво да правя? Аз вчера бъдам някакво грижани. Да лежа и днеска, аз ще откача. А това се го председил вече. Да, не, то аз ще я преварявам. Аха, то той първак ли, как се наричаш? Сега ще малко по-силно вари. Като такова ще преваря, има още малко, утре съм тук. Uh-huh. И ще мъча да преварям някой. Така се вари ракия в България. Трябва да се превари. Нали така? По-рано ходи в локвата, аз чистя, той в локвата е гребе и по едно време вика мокър. Пак ще се намокриш. Айде сега. Да, учи го, ей! Учи го да са мокри, бе! Да, бе, нищо му няма. Ще го да са мокри, защото сухо дупе риба не лови. Да. Сухо дупе риба не лови, те. Как се чува, че риба не лови? Дупе! Баба идва тук, баба идва. Не, викам, къде ще бъдем с влак? С автобуса? С автобуса. Как ще автобус? На София ще ходим. Ей, това е трудно, иначе. Знае. Автобус. На София ще ходим, нали, мама? Идеал с тях, че има бус, а това е автобус. Айде. Дали ще искам? О, ма той това ли са върти, бе? И аз се чудя с нощ. От тука са пускарял. Не мога да отворим да сложим батериите. Ева, Ласко, ето ще работим. Това е сгубено, мамо. Това е сгубено там. Бяхме на гости.
при кръстницата. И тя, както винаги, е приготвила сериозен подарък за своя кръщеник. А сега? Тото сега трябва да проби. А тате. Боже. Значи само такова нещо нямаш. Значи, който те гледа всеки петък. Аз даже виждам къде ще му е мястото, е там, нали? Който те гледа всеки петък, знае от какво имаш нужда. Така, ще четем ли опътването или няма да четем опътването? Искате ли да ви кажа един вид? Кажи. Прибрала се жената на нашия любимец бай Цеци. От работа се прибира вкъщи и той вика: скъпа, скъпа, ела да видиш. Сам сгубих скрина от... Ето го купихме от Икея. Сам го сгубих без изобщо да гледам опътването. Тя го погледнала и казва: абе, бай Цеци, ние купихме гардероб. Аз сгубил скрина без да гледа. И аз така хитчно обичам да ги гледам опътването. Браво, чай. Давай пак. Браво, мето. Дай сега да видим каква е следващата стъпка. Ние няма да правим грешката на нашия приятел. Няма така. Четеме инструкциите и ги спазваме. Когато пускаш, ще пускаш менгерето. Тук слагаш нещо е така. И сега го стягаш, я гледам. Прави ъгълета. Ама, мамо, ти май много си слушал тази година. Да, мамо, да. Я виж. Освен прекрасния подарък от нашите кумове и кръстници на Лазар, вчера аз получих това, което е много прекрасен комплект. Книга за шевиците, която се казва Танцът на шевиците. Вътре има супер много схеми на автентични български везби, които са представени по много красив начин, заедно с описанията, кое какво представлява. И за мое щастие има и комплект за възба, аз от много време се каня да пробвам и това явно ще е начинът. Комплекта съдържа схема, панама, органайзер с конци и игла. Аз като бях малка обичах много, даже имам забележка в час по физика, че бродира, така че със сигурност ще се пробвам да го направя, даже още докато съм бременна. А пък другия календар, който всяка година си взимаме и го имаме в нашата къща. В едната стая вече ви показахме календара на Майя. Другия календар, който ползваме, е календара на портал 12. И тази година е с прекрасни кадри. Най-хубавото на този календар е, че първо, че има цитати. Второ, че тук са описани видовете метали, които са за различни дни, кога са ретроградни Меркурий, кога са различни празници, числото на съответния ден, цвета на съответния ден, да, общо взето, зодиакалния знак на съответния ден. Има си пълнолуние, новолуние. А тук са пък описани и всичките описанията на дните от седмицата. Имаш ли нещо да кажеш или просто така си намеш? Мене! Какво ти ме? Тебе да те снимам? Мене! Да. Мене! Така че да, това е другия календар, който препоръчвам. Не мене, мидам! Ай, мудим! Така ли, мамо? Дим. Да. Забравих да спомена, че или може би Лазар ме разсея, и двата комплекта може да се поръчат от сайта на
всъщност и двата продукта могат да споръчат от сайта на портал 12. Ще оставя линк най-вероятно. Така че, да, ако са ви харесали и имате нужда, действайте. Така, погледнете тук обстановката в нашата баня. Сигурно се чуете какво ще правим. Не, няма да коляме прасе по Коледа. Малко пред история, днес докато пътувахме към Търново и близо край Севлиево, има една голяма борса за разни керамични фонтанчета и разни статуи, шадраванчета, работи. И докато си пътувахме и на ласката аз му разправям: Лазаре, виж, нали, там има слонове, лъвове. Викам, ще ти купа някой ден такъв един слон, керамичен. И след това му казах: не, не, ще ти купя една гола жена, керамична. И след това... Керамична? Еми, те не са ли керамични? Гипсови. Гипсови. Гипсови, гипсови. И след това му викам: не, не, няма да ти купа гипсов слон. Ще ти направя един бюст на майка ти, защото той много все още обича да цока. Веднага проверихме в интернет как става, какво става. Продават се разни комплекти, обаче тъй като ние сме си обикновени хора, нямаме време да чакаме разни комплекти, решихме да се направим. Имаме бинт, имаме гипс. Имаме бинт, имаме гипс, имаме чершави. Лорката има разни мазила, с които предварително ще си намажа тялото. Прочетохме, избрахме най-обикновен гипс, който няма абсолютно никакви добавки. И ще започнем и след това ще ви покажем някаква част или след това ще се съобразим кое може да показваме и кое не. Но проектът ще е много интересен. Айде, почваме. Модела да сяда ли на топката? Модела може да се маже първо. Добре. Моделът е готов. Се остави майстора да свърши работата. Да. Този тумбач ще запечатваме. Да. За бъдното поколение. Ще е това синьо. Да, но. Той е по принцип гипс с сив става. В момента е много рядко. Да, много... Това е беличе. Да. Искаш ли вземе бъркалка от кухнята? Не. Не, не, объркал нещо да за това. Има някакви си ни работи. Не знам, що това си. Почва се твърдява! Ох! Корема е запечатан. Бюст. Мама, айде. Сега вече мога да се представиш какво е на мене. Това ще го напълня утре с една турба с камъни. Една диня ще се вътре. Не, не, една турба с камъни и ще се го сложиш на това коремното виме. Кво ми е? Миличко. Ами тук там има дупчици, ама ще запълним. Е, защото бързах накрая, вече започнем и се стяга материала. И бързах, обаче сега ще го повторя с тази. Тук там ще сложа, ще го изрежем. Сега трябва да оставим да изсъхне, колко? Два дни трябва да съхне. А, по-бързо съхне гипса, бе. Смисъл, преди какво? Да, пише два дни. И вече как ще го фиксирам? Яко. Яко е. Малък е най-голям корема. Добре, хайде. Без работа, както казва нашия кръв. Хайде се почиваме. Еми, ако не в този, в следващия епизод ще ви покажем вече крайния резултат, защото имаме още идеи. Не е само да свалиме. Да. Отпечатък. Айде, нещо ще кажеш и за чао. Чао, мама. Не знам. До след малко. Така, вече, на следващия ден, ето как изглежда бюста на Лорка. Много яко. Вече се втвърдило. Тук на мен не съм сложил, тук накрая ми се беше стегнал материала.
и не става много добре. Но сега ще го дооправя. Може би не точно сега, защото имаме някакви други неща да свършиме. Но тук отгоре ще го оформя. И с още може би един пласт бинт ще го изгладя. И след това вече ще ви покажем другите неща, които сме замислили. Впрочем, това е едно, би могло да бъде много як подарък, да кажем за Свети Валентин или за някоя годишнина или някакъв такъв повод. На парите, които са ни коствали, са да кажем 5 лева. Примерно, тъй че това е нещо изключително ефтино, което може да направите и да зарадвате близките си. Не е задължително да бъде бюст, може да бъде друга част от тялото. Може да бъде гъз. Може да бъде ъз. Може да бъде детски ръчички, кръченца, дупенца и всякакви други неща. Да. Еми детски ръчички, докато спи, може би ли? Що бъде? Да, та не е задължително да се купуват някакви скъпи комплекти, за да направите ягле. Как дългре слънце, чакаме дългре. Тежка гре. Та не е задължително да купувате някакви скъпи комплекти, за да заразите близките си или да направите нещо ефективно. Трябва да вършим работа. Айде, чао. Да ходим в града да изпращаме нашите дневници. Виж какво намерих по телхата. Къде ги понесе тия кутийки, бе? Ами, тъй като изпращаме старата година и посрещаме новата, ти предлагам в следващото видео да обявим, че трима от всички коментирали видеото ще спечелят комплект дневник дар. Знаеш, че обичам да правим подаръци, така че мисля, че това е страхотен начин да започнем новата година. Така че трима от всички коментирали ще спечелят един от тези дневници. И да, пак напомням, че може да намерите информация за дневниците в нашата Facebook страница. Благодарим отново на всички, които са се поръчали и много се радваме на всички снимки, които получихме от хората, които вече са си получили. Да, така, добри хора. Благодарим ви, че бяхте отново с нас тази седмица и през изминалите месеци. Изпращаме една много ползотворна година за нас. Надявам се за всички вас да била такава. И аз лично искам да ви пожелая следващата година да е още по-ползотворна, да е изпълнена с много приключения, добри новини и да си постигате целите с лекота. Да, колкото по-положителни са желанията и мечтите ви, намеренията ви за следващата година, и сколкото повече хора са свързани, колкото повече хора ще бъдат щастливи покрай осъществяването им, толкова по-голям шанс е да се случат, според мен. Okay. Това, което съм чел от книгите на Портал 12. И така, дойде момента да ви кажем чао за тази година и ще се видим. До година! До година! В 8 часа! В петък в 8. Петък в 8 часа! До година! Айде! Чао! Чао!